Това, което имаме в ума си и активно използваме в нашия подсъзнателен ум, ще повлияе на живота ни днес, утре и в бъдеще. Доктор Каролайн Лив, комуникативен патолог, езиков и речеви патолог, когнитивен невролог, библейски научен експерт по ума. Всички вие точно сега мислите с 400 милиона действия в секунда. Предаването Слава на Бог я е приветствало с ентусиазъм множество пъти. Това е мозъка на Лори, защото е розов. Толкова ли е голям? Не, колкото големината на двата ти умрука. Окей, мозъкът ми не е толкова голям. Нейната дарба е да ви помогне да разберете връзката между ума и тялото ви. Всяка мисъл, която изграждаме, може да бъде променена. Това е невропластичност и за това говори Римляни 12:2. Тоест, ние не сме оковани от лошите решения, които сме взели, а можем да променим нещата. Над 20 години изучаване науката за ума, разкривайки тайните на мозъка. Най-важното е добрата, стара, усърдна работа. Трябва да седнете да работите върху тези мисли, да ги прените за Христос и да достигнете до корена на нещата. В нейното собствено предаване тя ще ви покаже как да управлявате мислите си. Добре дошли в предаването «Включи мозъка си» с доктор Каролайн Лив. Какво е ума? Умът е тази част от нас. Знаете, че сме дух, душа и тяло. И умът е централната част от нас, душевната част от нас. Това са нашите интелект, воля и емоции, а душата е подчинена на нашия духовен човек. Тоест, духовният човек е по-високо от умствения човек, а умът е по-високо от физическия човек, представляващ мозъка и тялото. Зависимостта е следната. Святия дух към нашия дух, към душата ни и към тялото ни. Душата е умът, така че умът е нашият невероятен интелект да мислим дълбоко. Волята е нашата способност да избираме, а емоциите са способността ни да чувстваме. Заедно с това разбиране за ума имаме и изследвания, които показват, че умът е разделен на съзнателна и подсъзнателна част. Подсъзнателната част е огромна и е свързана с духовната част, която всъщност я задвижва. А съзнанието е съзнателната част от нас, която е будна, когато вие сте будни, докато подсъзнанието е будно непрекъснато. В този епизод ще научим за подсъзнателният и съзнателният ум и как нашето съзнание е толкова силно, колкото подсъзнанието. Как умът е отделно от мозъка и как умът може да промени мозъка. Мозъкът следва посоката, в която върви умът. Умът не е мозъка, а е отделен от него. Умът контролира мозъкът и това е фантастична новина. В науката се използва термина невропластика, което означава, че мозъкът е пластичен, т.е. той може да се променя. Наричаме го невропластичност, но това, което се случва в действителност, е обновяването на ума. Нашият мозък е бил проектиран от Бог да бъде непрекъснато обновяван, така че върху каквото и да фокусирате вашето внимание, с каквото и да занимавате ума си, вашият мозък просто го отразява. Затова, ако потопите себе си в токсично мислене или притеснение, или ако оставите да ви измъчва вина, осъждение за неща, които сте направили погрешно и останете сковани в този начин на мислене, то мозъкът ви ще следва това, което вашият ум му казва да прави. Вашият мозък следва посоката, в която върви вашият ум. Ние сме способни да вземем спомени или да вземем мисли и буквално да ги променим. Това е много силно и е част от нашите любов, сила и здрав разум. Затова колкото по-осъзнати ставаме относно нещо, толкова по-скоро ще успеем да го променим. Когато казвам съзнателно проумяване на нещо, имам предвид, че това нещо се случва във вашият мисловен живот. Вашите мисли предхождат думите и действията ви. Каквото казвате или правите, първо е било мисъл вътре в главата ви. Така че когато осъзнаем нещо, колкото по-скоро го осъзнаем, толкова по-скоро можем да го променим. Науката го нарича реконцептуализация на информацията. Тя е една по-странна дума за проектиране. Бог ни е дал способността да пленяваме нашите спомени, т.е. нашите мисли в покорство на Христос и да ги променяме. Спомените не са някаква касета, която върви в главата ни. Много често се опитват да ни убедят, че мислите, т.е. нещата, които ни задвижват, са непроменими, но това не е истина. Науката показва, че мозъкът ни е проектиран по такъв начин, че всичко, което осъзнавате, понеже имате подсъзнателен ум и съзнателен ум, и момента, в който вие осъзнаете дадена мисъл, тя става променима. И това е една много добра новина. Ние трябва да се научим как в действителност да променяме нашите мисли.
Възможно ли е един мозък, който е повреден, да се промени и да започне да расте? И възможно ли е един здрав мозък да бъде още по-добре? Можем ли да повишим нашата интелигентност? Това бяха моите въпроси, затова реших да се впусна в това приключение, в търсене, изучаване и прилагане на това в моята практика. Бях решена да докажа това, че умът може да промени мозъка, което включваше идеята, че умът е отделно от мозъка и може да му влияе. Да обвинявате себе си и да мислите непрекъснато за вашите проблеми ще има негативно въздействие върху вашето умствено здраве. Добре, това е един чудесен слайд, описващ моята теория. Просто вижте цветовете. Зеленото е вашият несъзнателен ум, който обхваща 95% от това, което сте. Точно там се случва генетичната експресия. Точно там се изграждат вашите мисли. Там се намира този динамичен, огромен, безкрайен квантов свят, който е връзката с духовния свят. Той е това, което сте вие, т.е. създадени за любов. Той е невероятно динамичен и огромен. И много години учените казваха, че той не е важен. И преди 30 години аз започнах това изследване и представих моята теория, която сега вече се приема, но тогава просто научната общественост я отхвърляше, казвайки, че подсъзнателният ум не е важен. Точно подсъзнателният ум е важен и всичко е свързано с него. Сега вече е прието разбирането, че 95% от това, което сме ние, работи на подсъзнателно ниво. С други думи, Бог ми даде тази теория преди много години, за което му отдавам цялата слава, но е интересно как учените догонват Словото на Бога, защото това е напълно духовно нещо. Макар че това е и научно нещо, тъй като Бог харесва науката, понеже тя е свързана с духовното. Окей, продължаваме. Зеленото задвижва лилавото, а лилавото задвижва синото. Тези розови облаци на дъното се наричат неврокорелати, което означава, че това, което се случва в мозъка ви, е работа на ума. Тоест, вашият несъзнателен ум задвижва съзнателният ви ум, който пък задвижва вашето държание. Това, което казвате и това, което правите, се основава на това, което сте си помислили в момента. А това, което сте помислили в момента, се основава на неща, създадени на зад в миналото, или с други думи, вашите спомени са в несъзнателният ви ум. Вашият ум включва вашите интелект, воля и емоции. Той е разделен на съзнателен и подсъзнателен ум. Подсъзнанието доминира над съзнанието и работи 24 часа на ден с изключителна бързина. Всичките ви спомени се намират там. Вашият съзнателен ум, работещ с около 2000 действия в секунда, е много по-бавен в сравнение с несъзнателният, който работи с около 400 милиона действия. Но и двата са еднакво мощни. Съзнателният ум е по-бавен, но мощен. Подсъзнателният ум е бърз и мощен. Силата на подсъзнанието се намира в това какво се съхранява в него и динамиката на влиянието му върху съзнанието, докато силата на съзнателният ум се намира в това, че той може да събира информация от външния свят и от вътрешните мисли, които биват активирани. Вашият подсъзнателен ум задвижва съзнателният, но вашият съзнателен ум може да преодолее подсъзнателния. Това е подсъзнанието. Тялото от вода е подсъзнанието. То е 95% от това, което сте. Вашите вярвания, възприятия, спомени, мисли, както и да ги наричате, те са там. Забележете как изкачат неща, когато се движи фонтанът. Това са малките спомени, които изкачат от подсъзнанието към съзнанието. Искам да усетите неговата големина и доминиране. Ние правим нашите решения, мислим съзнателно и избираме в нашия съзнателен ум, но той е доминиран от подсъзнателния и в него съхраняваме всички мисли, които сме изградили. Входящия сигнал и съществуващия в нас сигнал се смесват заедно и изграждаме мисъл. Начинът, по който изграждаме тази мисъл, ще бъде ръководен или от Бог, стоящ от тази страна, или от дявола, стоящ от тази страна. Казвам се Сузи и бях въвлечена в едни наистина ужасни неща от 11 до 13 годишна възраст. В живота ми имаше сексуално насилие, изнасилване, наркотици, алкохол и така нататък. И аз се бях справила с това, но не знаех, че в подсъзнателният ми ум тези неща все още ме управляваха. Нещо в моя ум, което не можех да видя, ме блокираше, докато бях в тинейджърските си години и годините след тях. Взимах антидепресанти, хапчета против тревожност, хапчета за сън, алкохол, наркотици и какво ли още не, защото не осъзнавах, че всичко беше вътрешно. Мислите, които имах и въображенията, които виждах, аз бях просто част от тях и не го съзнавах. Това са неща, които вече са в миналото ми. Аз изкарах 21-дневният план за детоксикация на ума и тялото на доктор Лив, който ме трансформира. Сега не само съм свободна от всичко, но и имам пълен мир. Аз уповавам на татко, напълно му се доверявам.
Докато мислите, във вас постъпва информация чрез петте ви сетива, а това е активираща мисъл от подсъзнателният към съзнателният ви ум. Да кажем, че нещо травмиращо се е случило във вашето минало и то се премества във вашия съзнателен ум. Например, етикета посттравматично стресово разстройство. Среща се в различни етапи. Всяка травма, която имате или токсична мисъл във вашият мозък е вид посттравматично стресово разстройство. Всяко нещо, с което не сте се справили, създава травма във вашият мозък. То преминава от притеснение в тревога и после в травма. Така че всеки път, когато нещо изскочи от подсъзнателният в съзнателният ум, цялото ви същество бива залято. И ако вие не сте готови за това, то ще ви удари в лицето и няма да можете да се справите. Ако се опитвате да се справите без Бог, както го прави индустрията за самопомощ, или посещавате терапевт, който не е воден от Божия дух, ще бъдете на лошо място. Ето защо терапията продължава с години и години и защо много често хората стават по-зле, а не по-добре. Това, което ще направим, е да се върнем отново до център на това, кои сте вие, как реагирате, какво се е случило във вашия живот, как реагирате на всичко това и дали няма по-добър начин на реакция. И единственият отговор е да отидете при Исус, при Святия Дух, защото единствено Той знае с какво трябва да се справите точно в този момент във вашия живот. Това, което искам да кажа, е, че трябва да се занимаваме с психологията на нещата, трябва да имаме някакъв вид терапия, свързано с разговори, в любяща среда, в която има хора, които не слушат и помагат да се справим с тези проблеми. Но съществува също така и опасност от терапия, която е задвижвана от човек. Не можем да имаме терапия, в центъра на която стои човек, защото хората ходят на такива терапии с години и не получават отговори. Защото всеки път нещо излиза от подсъзнанието в съзнанието. Нещо е подбудено да излезе от миналото в настоящето. Това е спомен, който сега може да бъде променен. Той е податлив на промяна. Отворен е за предложения. Той няма да се върне същият. Затова ако някой стои там и пуска идеи в ума ви, а вие сте уязвими, защото докато говорите за вашите проблеми, започва да излизат травми от миналото, а тези травми не излизат само с факти, но също така и с емоции, защото всяка мисъл, която сте изградили, има информация плюс емоция, прикрепена към себе си. И тези мисли, т.е. информацията плюс емоцията, когато преминават от подсъзнанието към съзнанието, вие ги усещате с цялото си тяло. Това често се определя като посттравматично стресово разстройство. Травмата излиза от миналото и вие я преживявате отново. Все едно в момента сте отново в тази ситуация. И ако в това много уязвимо състояние, хората ви казват неща като може това да се е случило или онова може да се е случило и започнат да правят предположения, които са напълно далеч от истината, защото те не знаят какво сте преживяли и какво точно се е случило, тъй като не са били в тази ситуация. То е възможно да добавят нови спомени, дори по-токсични и по-объркани от преди, които да се запаметят във вашия подсъзнателен ум. Но когато сме водени от Святия Дух, ние можем да го помолим да ни води към цялата истина. Също така Святия Дух знае точно с какво можете да се справите сега, в сегашният момент. И той ще ви разкрие това, което можете да понесете, защото когато спомените, т.е. информацията и емоциите навлезнат в съзнанието ви и наводнят цялото ви същество, ще имате нужда той да ви води. Тогава къде е ролята на човека? В това да обича, подкрепя, да дава точно слово за момента, да окуражава. Ние не вземаме проблемите, които хората имат, ние не ги решаваме. Ние окуражаваме и подкрепяме хората, докато те сами не решат своите проблеми. Името ми е доктор Питър Амуа Куарши. Аз съм доктор по неврологичните науки и асистент, преподаващ груба анатомия, хистология, както и невронаука. Познавам доктор Лиев от 10 години. От 80-те години насам доктор Лиев успява да събира заедно информация за най-новото в науката, в невронауката, както и неща от Библията, библейските принципи. Тя е разглеждала тези две неща заедно, като ги е концентрирала в ефективни програми, които мощно са променили животите на хора, на пациенти, на клиенти, техните мозъци и тела. Това не е изненадващо, защото Бог е авторът както на Библията, така и на науката. Тази мисъл, която изкача от несъзнателният ни ум в съзнателният, е като филтър. Тя буквално ще отсвети начина, по който виждате дадената ситуация. Нека кажем, че тази мисъл, която е изкочила, е била, може би, мисъл за малтретиране. Може би сте били сексуално малтретирани като дете или сте преживели някаква травма. Сега сте в подобна ситуация, която ви напомня спомена от детството и се появява мисълта. Нещо се случва, което ви напомня за случилото се. Вместо да го виждате ясно, вие го гледате сякаш през филтър.
филтър. Такъв пример е изнасилването. Всеки път, в който видите мъж, който прилича на изнасилвача и ви напомня за случката, ще си мислите, че всички мъже са лоши и зли, или че този човек ще ви нарани, или че всеки мъж, когато срещнете, ще бъде гледан през погледа на спомена. Човек трябва да бъде способен да каже: добре, случват се две неща. Трябва да бъдем способни да разграничим нещата и да кажем: това е травмата, ето я. Там е. Аз бях изнасилена, малтретирана, какъвто и да е случай, ето го детайла. Говорите за него с Бог, колкото можете. Добра идея е да го изговорите с Бог и да му кажете как се чувствате. Той ще ви помогне да се справите с това емоционално. Тогава вие казвате: добре, но това е отделно. Този човек тук не е същият от спомена ми. Случва се дискусия в мозъка ви, както правя и аз сега. В ума си вие разграничавате нещата и казвате: аз ще препроектирам това, ето го токсичното нещо. Отделям токсичното, не всички мъже са лоши. Този човек в частност е наистина приятен мъж. Така започвате да градите нов спомен, да гледате на стария по нов начин. Виждате го по различен начин. Този процес не се случва бързо, отнема време, но не чак толкова много, 63 дни. Нужни са 21 дни, за да разрушите токсичната мисъл, че всички мъже са лоши, и още 21 дни, за да изградите нов здравословен спомен. Нужни са два допълнителни цикъла по 21 дни, за да стабилизирате този нов спомен, за да сте сигурни, че стария спомен не доминира повече. Тогава токсичността и болката от токсичния спомен са се отишли. Вие все още ще помните изнасилването или каквото ви се е случило, но сега ще сте способни да кажете: това се случи тогава с този мъж и беше ужасно, но това е нова ситуация. Вие сте препроектирали този спомен. За да постигнете това, се изискват труд и усилия. Иска се съзнателно да седнете и да насочите вниманието си, разговаряйки с Бог, четейки Словото, работейки върху това ежедневно. Няма как да се случи веднага. Скъпа доктор Лив, програмата ви имаше невероятно въздействие върху живота ми. Бях изненадана от промените, случващи се вътре в мен и в взаимоотношенията ми с Исус. Хвалата, благодарението и поклонението всяка сутрин насочиха ума ми в правилната посока. Когато се моля с стихове през деня, се представям Божието Слово като светлина, огряваща мозъка ми. Така е. Започнах да уча наизуст Божието Слово, което смятах, че съм твърде възрастна да правя. Като преподавател, знанието за това как може да се промени мозъка също ми помогна. Сега, след като разбирам, че мозъците на учениците ми могат да се променят и да се подобряват, съм способна да ги насърчавам с голямо убеждение и радост. И виждам резултати. На Бог да бъде цялата слава. Благодаря ви, доктор Лив, за това, че ни предоставите тази програма. Тя наистина променя живота ми в най-важните му аспекти. В любовта, надеждата и радостта на Исус Христос. Еми. Трябва винаги да помним, че сме три единни същества, имаме три части, направени сме с интегрирани, хармонични дух, душа и тяло. Не отделни, а хармонизирани помежду си. Духът ви е най-висшата част от вас. Душата ви е умът, той е в средата, а физическата ви част е мозъка и тялото ви. Всички те са направени да бъдат свързани. Знаем, че умът ни е в средата, той е с един крак в духа и с един крак в физическото. Умът ни е изключително важен. Чрез него ние избираме да следваме Христос, избираме да развиваме нашия духовен живот, избираме да слушаме Святия Дух, избираме да игнорираме Святия Дух, избираме да следваме водителството на Святия Дух, избираме да отговаряме на съзнанието си. Вие избирате с ума си. Вие го контролирате. Святия Дух е кавалер, той чука на вратата. Ние трябва да изберем да отворим тази врата и да встъпим в партньорство с Бог. Тогава, каквото и да правим с ума си, също ще въздейства и на физическата област. Защото нашият ум е отделен от мозъка. Той контролира мозъка. Мозъкът изпълнява повелята на душата. Душата изпълнява заповедите на духа на човека. И когато се новородим, ние се свързваме с Святия Дух. Получава се връзката Святи Дух, Дух, душа, тяло. Трябва да помним, че всеки ден, през целия ден правим избори, мислим. От момента, в който се отворите очите сутрин, вашият ум е в действие. Той е бил така през цялата нощ, защото притежава несъзнателен елемент, който работи 24 часа в денонощието, както и съзнателен елемент, който работи, когато сте будни. Несъзнателният елемент е духовната част от вас, не физическата част от вас. Тя е съставена от нефизически неща. Можем да използваме науката за квантовата физика, за да ни помогне да разберем този факт. Така че тази несъзнателна
част от нашия ум се свързва с духовната. Умът е в средата. Той се свързва с духовната част на човека чрез духовната част на ума. Тогава по-физическата част на ума ни се свързва с физическата част на тялото ни. Можем да видим защо Бог казва, че имаме любов, сила и здрав разум. Имаме сила, защото когато използваме ума си, когато съзнателно осъзнаваме нещата, ние променяме нещата. Умът е изключително могъщ. Чрез него вие можете да се изградите или да се разрушите. Ние също се влияем едни на други, защото чрез ума си ние градим мисли. А мислите са истински неща, които заемат умствен имот. Мислите генерират енергия. Това означава, че ако се намирате около някой, който е негативно настроен, оплакващ се, труден човек, това ще ви повлияе, защото това е начинът, по който той мисли. Този човек е построил физически мисли, а ние говорим и действаме според мислите си. Имайте предвид, че никоя мисъл не е безобидна. Никое отношение не може да бъде скрито. Чрез ума си вие променяте неща. Ще ви дам един прост пример. Нека си представим, че някой казва нещо наистина ужасно по ваш адрес. Може би е написал нещо лошо за вас. Може би е нещо много злобно, ужасна атака или нещо свързано с преследване. Това са неща, които влизат в съзнателния ви ум. В несъзнателния ви ум вие разполагате с цялото Божие Слово, което използвате в молитва и разсъждавате върху него. Може би също имате минали наранявания, с които не сте се справили все още. Ще се появят неща в съзнателния ви ум, идващи от несъзнателния, защото всичките трилиони спомени от раждането ви насам се съхраняват в несъзнателния ви ум. Сега ви се случва и това преследване от някого. Вие знаете какво казва Словото. То казва да се молим за онези, които ни преследват, но може би вие не сте разсъждавали достатъчно върху това или пък сте. Но изведнъж се случва тази ситуация и тя ви напомня за друга подобна, която сте били преследвани или някой е казал нещо ужасно по ваш адрес. В такъв случай разполагаме с информация плюс изрикващи емоции, не свързани с сегашната ситуация, но подобни. Следователно има връзка. Ние имаме Святия Дух, който ни казва: молете се за тези, които ви преследват. Следвайте Словото. Не приемайте тази ситуация в духа си. Не прекарвайте време в разсъждение върху случилото се и всичко друго, което може да ви каже. Вие можете да плените тази мисъл, да ни я вкарате в духа си и да не се ядосвате или огорчите. Можете да се справите и с нещо, за което сте били ядосани и огорчени, което е причинявало проблеми в тялото ви. Това е силата на вашия ум. Това изисква дисциплина, строга дисциплина. Трябва да изберете да правите това. Това означава да плените всяка мисъл да се покорява на Исус Христос. Животопроменящите книги и клипове на доктор Лив ще ви преведат през процес 5 стъпки на обновяването на ума и промяна на мозъка. И ако искате да се детоксирате докато пътувате, доктор Лив има план за вас. Детоксиране на мозъка за 21 дена е онлайн програма, която може да ви помогне да включите мозъка си за само 7 до 10 минути на ден. Ние контролираме мозъка си, а не той нас. Отидете на drliv.com. Научавахме неща за ума. Интелекта, волята и емоциите. Нашите любов, сила и здрав разум и как имаме съзнателен и несъзнателен ум. Как неща се преместват от несъзнателният в съзнателният ум и не влияят. Учихме за това, че съзнателният ни ум е като съзнателен съд за претопяване. Той е толкова могъщ, колкото и несъзнателният ум. Няма нужда да сме управлявани и водени от несъзнателният ни ум. Можем съзнателно да оценим това, което идва от несъзнателният в съзнателният ум. Днес говорихме за тези неща. Също научихме, че несъзнателният ум е изключително бърз, а съзнателният доста бавен. Еднакво мощен с другия, но доста по-бавен. През живота ви много неща идват в мозъка ви. Когато това се случва, умът ви се активира. Тогава нещата от несъзнателният ум също се активират. Нещата от несъзнателният ум изплуват в съзнателният. Упражнението, което ще направим днес, е да се дисциплинираме съзнателно, да контролираме и да сме наясно с това, което идва от несъзнателният ум. Вижте, имаме тенденция да притежаваме недисциплиниран мисловен живот. Това малко упражнение ще ви научи как да дисциплинирате мисловния си живот, защото докато не го направите, няма да можете да чувате добре водителството на Святия Дух. Вижте, умът ви е много доминантен. Той е с един крак в духа и с един крак в тялото. Където отива ума, всичко останало го следва. Така че трябва да го дисциплинираме да слуша Святия Дух. Трябва да дисциплинираме умовете си да слушат това, което идва отвън и да го сравняват с това, което идва от несъзнателният ум. Ще се научим как да сме наясно с това, което идва към нас и когато тази информация идва, какво изкача от несъзнателния в съзнателният ум. Ако помните, в този епизод ви показах снимка на фонтан. Там имаше вода, която беше преобраз на несъзнателният ум. Тогава фонтанът изригна.
Имаше три места, от които изкачаше по-малко вода. Тя ги сравнихме с нещата, които изкачат от несъзнателния в съзнателния ви ум. Сега искам да затворите очи и да следвате гласа ми. Ще говоря за неща, които научихме в този епизод. Докато говоря, искам да знам, че сте наясно с това, което чувате. Искам също да сте наясно и с това, което идва от несъзнателният в съзнателният ви ум. Сякаш стоите отстрани и наблюдавате себе си как мислите, което е точно това, което правите. Вие пленявате тези мисли. Буквално ставате наясно с тях. Вие ще ги плените да се покоряват на Исус Христос. Но за да направите това, първо трябва да сте наясно. Разбрахте ли ме? Точно сега затворете очите си. Както сте с затворени очи, искам да си припомните образа на този фонтан. Мислете за него, мислете за тази вода. Може да имате много спомени, свързани с фонтани и вода, които биха изскочили в ума ви. 4 или 7 такива. Фокусирайте се за момент върху фонтаните, образите, спомените, каквото и да ви идва в ума ви, когато кажа думата фонтан. Спомнете се образа на фонтана, който ви показах в този епизод. Просто затворете очите си и направете това. Представете си го. Съберете съзнанието си. Какво идва от несъзнателният ви ум? Сега отворете очите си. Вземете ли скартия и химикал, или молив, или на компютъра ви, телефона ви. Искам да запишете някои от нещата, които изскочиха в ума ви. Не се притеснявайте за граматика или логика. Нещата може да изглеждат нелогични, просто ги запишете. Тогава ще ви кажа какви сте. Ще ви дам време да ги запишете. Това, което записвате, са неща, които са преминали от несъзнателния в съзнателният ви ум. Това е упражнение за развиване на вашето осъзнаване на това, което идва в ума ви. Защото всеки ден се изправите срещу разни събития и обстоятелства в живота, които са стимулация, която преминава през петте ви сетива. Колкото по-скоро преминат в ума ви, той се задейства и това активира неща от несъзнателният ви ум. Всеки момент вие получавате информация, идваща отвън. Неща изкачат от несъзнанието ви, както и от този когнитивен съд за претопяване, който е съзнателният ви ум. Вие всъщност сравнявате и взимате решение за идващата информация, базирани на информацията, която се е появила. Вие всъщност гледате сегашната ситуация през погледа на това, което е изскочило. Ако това са лоши неща, това не е добре. Може да вземете и неправилно решение. Ако са добри неща, това е чудесно. Трябва да вземете това, което идва, което изкача, и да говорите с Бог за него. Трябва да говорите с Бог така: ето, това идва в ума ви. Какво трябва да направя с тази информация? Аз съм доктор Каролайн Лив. Тази седмица искам да се упражнявате в съзнанието на това, което идва и какво то стимулира в ума ви. Какви спомени изкачат от несъзнателният в съзнателният ви ум. Докато правите това, се наслаждавайте на включването на мозъка си.